Добър ден, приятели! Днес искам да давам възможност на един майстор. Той ми казва, че той знае да лепи плочки, но той не може да се оправи и много трудно вече той пробвал. Той вижда и той гледа и видео и много неща, обаче на практика е практика и няма как да стане, ако не го правиш 1000 пъти. Трябва да ведеш с един професионалист, за да ти помага и да работиш как трябва, за да се получава. Той опитва да лепи плочки тук, обаче не може. Трябва да учи. Заради това трябва да внимавате, когато викате един майстор в апартамента или няма значение, вие не знаете. Всички знае. Обаче баните много е сложна работа, много е сложно. Тази професия са лепене на плочки много е сложна работа и трябва да знаете на кой викаш. Това е от мене. Съвет. Да си живе здраве.